Хора, здравейте! 149 епизод на следващото ниво ще Лян и Георги. Аз се казвам Георги Янков. Днес на гости ни е финансовият консултант Стоине Василев. В разгара на лятото сме ви подготвили изключително много екселски таблици, няколко графики, 14-15 алгоритъма, с които можем да покажем точно как да изградим нашия финансов план. Разбираш, че това са пълни глупости. Изненадата, която сме ви подготвили, е, че Стоине Василев, човек, който е по всички медии, по подкасти, който говори за финансово планиране, за инвестиции, днес ще си говорим за това как да почиваме ползотворно. Хората от вас, които следят Стоине, знаят, че той има 3-месечна почивка през лятото и 1-месечна почивка през зимата, в комбинация с няколко други различни почивки през месеците, уикендите и така нататък. Как са изградени тези почивки? На каква база са подбрани? Какво прави Стоине по време на всички тези месеци, докато не работи? Ще видите в епизода, изключително интересен епизод, много практични съвети, супер готина енергия, Стоине между другото е на морето, може да усетите потока от морето, така че наслаждавайте се на епизода, Стоине Василев, епизод 149, следващото ниво ще Лян и Георги. Не си говорим за финансови консултации, а за качествената почивка. Уважаеми приятели, здравейте! Намирам се в нашото студио с Стоине Василев. Тони, добре дошъл в нашото виртуално студио. Къде те намирам в момента? В момента сме на тази класическа почивка на море. Тук е доста топло, наистина. Ще остане, може би, около 2-3 седмици, още не сме преценили. Така че темата е точно на време да си говорим за почивка, за това какво може да правим по време на почивка, как да оползотворяваме, защото когато ме покани, аз ти казах, че не съм от типичните хора, нали, които по цял ден лежат на плажа или са непрекъснато на маса. Това за мен не е точно почивка, всеки е различен, но пък за хората, които са като мен, ще споделя начини, по които аз съм намерил хем да почивам, хем да релаксирам, хем да това да е малко по-продуктивно и да се зареждам. Нали? Все пак за това говоря. Това е едно от най-интересните неща, уважаеми приятели. Днес, че с Стоине Василев няма да си говорим за финанси, ще си говорим за летни почивки. Мисля, че ще се получи изключително интересен епизод от гледна точка на това. Тони, ти имаш ли участия, в които говориш за нефинанси, нефинансово планиране? Тоест, имаш ли места, на които си споделял малко по-лични навици, рутини, практики? Имало е такива, но предимно хората ме свързват с финанси, лични финанси, фирмен финанси, да. Нали, бизнес процеси, това супер. Ме свързва с хората. Имало и въпроси, дал съм, което може би най-интересно, и, за взаимоотношения, в смисъл за, имаше един блог за родители, т.е. Да давам съвети, аз не обичам, знаеш, да давам съвети, по-скоро съм споделял практики, как ние възпитаваме децата ни. Така е най-добрият формат, определено. Да, така е най-добрият формат и понеже и може би тук може да го изкараме като един микроконтекст от нашия разговор, че буквално много хора, те са в двете крайности. Едни хора злоупотребяват изключително много с това да дават съвети въпреки липсата си на компетенция. Други хора пък като тебе, които са много по-смирени, много по-скромни, казват: аз не обичам да давам съвет, въпреки че имам познания, но пък там можем просто да споделим добрия опит, който ние имаме, това, което ти казваш. За споделянето опит споделям нон-стоп. От 10 години, може би, откакто започнах личния ми блог, споделям всичко. Споделям за бизнеса, споделям за финансите, споделям дори лични неща, когато се роди дъщеря ни, голямата сега Ема, да. Тя на годинка 4 месеца, ни, когато се роди, когато съм мислил да правя някакви промени, да напускам работа. Интересното беше, че 2014 година, ти знаеш, напуснах корпоративния свят. Да. Да. И хората, вече като го обявих, и казаха ми: хора, нали аз се занимавам с нещо друго сега. Те всички казаха: ама ние знаехме, че така ще се случи. Казвам: как така знаехте? Аз не знаех. Те казват: ами от това, което пишеш и споделяш, изглеждаше, че там вървят нещата. Така че... Много готино. Много готино. Значи при всички положения си постъпателен и очевидно си много постоянен в намеренията си, в политиката си, но определено си един от хората, който дава най-много стойност през блога си, през публикациите си. И за да не губим повече време, не че го губихме до момента, но по-скоро идеята ми е направо да се гмурнем в новия контекст и съм много ентусиазиран, че ще си говорим с теб за неща различни от финанси. И на първо място бих искал да те попитам, имаш ли наблюдения как почиват хората, какво правят когато са на почивка, с какво се занимават, ти имаш много голямо
така ще го кажа, дигитално племе хора, които са с теб постоянно, комуникирате, участват в своите публикации. Видях, че съвсем контекстуално, разбира се, покрай твоята почивка си направил няколко публикации за почивка, хората интерактваха там. Как почиват хората? Какво е твоето мнение? Това, което виждам и сега, нали, когато ходим на някой курорт или когато питам някакви въпроси, или най-малкото знаеш, че Фейсбук е такава клюкарска мрежа, виждаш всеки какво прави, къде се снима. Тук е много интересно сега на плажа, нали, хората, не знам дали това от поколенията или дали идва нещо много. Преди, знаеш, нямахме търпение да отидем на плажа, да отидем в морето. Сега хората първо се снимат, отиват на заведения, да снимат си храната, преди да започнат. Тагват се, нали, там. Да, тагват се, тук съм, това правя. Така че това, което виждам, аз ще споделя, повечето хора, нали, си харесват класическата почивка, отиват на море, лятото, зимата на планина, на почивка. Виждам, че хората, нали, по цял ден са си на плажа, запазват си сега там шезлонгите. Тази година се оказа, ние сме на Българското Черноморие, че са безплатни, поне тук. Дали, да. Голямата тема с шезлонгите и чадърите. И по цял ден нищо не правят. Дори не виждам някакви книги да четат или нещо сорта, просто си стоят, влизат в морето. След това заведенията са доста пълни на обяд, вечер също по няколко часа. Чуваш ме, нали? Да, чувам ти идеално, да. Добре. Така че това си останало, но аз това го отдавам, също свръщам се малко назад, може би контекстът е важен. Когато бях в корпоративния свят, аз не съм почивал. Тогава бях много отдаден на работа. Знаеш, всеки има 20 работни дни, които обикновено 10 ползва, нали, през лятото, 2 седмици. Да. И той се опитва, когато е много стресиран, когато е много натоварен, лятото или отпускът, почивката да използва по максимално, как да кажа, отпускащ начин, и това е... Да, може би това беше нещо, което дойде от, нали, от преди 89-та година, нали, знаем там всички станции, карти и така нататък, частично се прехвърли вече в новото време след 90-та година и си продължиха тези неща, за които ти говориш. Ами аз мисля, че това е нормално, нали, но има една мисъл, която не знам на кое, не си спомням, че ако работиш здраво за нещо, което харесваш, това се нарича страст. Ако работиш здраво за нещо, което не харесваш, това е стрес. И когато имаш малко повече стрес, да, нали, ти искаш отпуската да си почиваш, да не се натоварваш, да релаксираш, за да може да заредиш батериите. Това също съм учувал. И после пак така да влезеш, нали, в битката, ето такива термини, в битката, да завземем пазарен дял или нещо от сорта. Когато аз напуснах корпоративния свят, това се промени. Тъй като вече имах повече време, или не повече време, по-скоро аз можех да определям как да го разпределям, и тогава установих още първите месеци, че реално аз почивам 24 часа на ден, тъй като не приемам работата си за толкова трудно, но в същото време и работя 24 часа, защото някой път се сещам за някои неща извън, нали, дори когато преди това се прибирах от работа, аз тогава се опитах да спра да мисля. Когато обаче се занимаваш с някакъв бизнес или фриленсър или някаква такава дейност, ти не спираш нито да почиваш, нито да работиш. Така че почивката се промени. За да съм честен, преди това аз почивах по същия начин. Даже това, което не ми харесваше, че когато имаш пък служебен телефон и се счита за едно от предимствата, нали, да имаш служебен телефон, могат да търсят по всяко време. И сега не е окей, нали, когато си на плажа, някой да те търси. Да. Така че аз бях по същия начин. Двете седмици ги използвах, но сега нещата малко се промениха. Сега влизам в твоята почивка вече конкретно. Ти си пословичен с дългата си почивка по принцип. Първо, колко е тя? В смисъл, лятото колко си взимаш? Ами, гледам да е 3 месеца. Юни, юли, август. Някой път е средата на юни, средата на септември. Но горе-долу около 2 месеца и половина. 3, това е лятото. Зимата, може би месец и половина. Декември, когато ми свършат ангажиментите, и може би някаква част януари. Тъй като
Тогава пък и хората не са толкова активни. Моята дейност не е свързана с непрекъснато среща с клиенти, т.е. аз мога да си организирам по някакъв начин. Да. Сега преди хората завидят обаче да си кажат 3 месеца този човек нищо не прави, не се спасва от почивка. Ето аз това искам да те питам точно. Ти правилно ми усети на къде отива въпроса и почна да го отговаряш, но ще си позволя да прекъсна, за да го задам. Да. Тези всичко между 60 и 90 дни, които са лятото, всъщност ти през това време правиш някакви неща, т.е. ти не почиваш изцяло, даже част от твоите последователи, нали, грижейки се за твоето здраве, ти правят забележки. Той не ти отиде на почивка, обаче пак работиш, пак това, пак онова, нали, това е в профилите ти. Да, респективно, ти им отговаряш, аз продължавам да правя неща, за които ми е кеф. Обаче същевременно теб ти е кеф да правиш буквално почти всичко, защото ти казваш, аз работя 24 часа и аз се почивам 24 часа. Всъщност в самата почивка, какво е разделението? Как ги разделяш? Т.е. какво не правиш и кои от служебните си неща продължаваш да правиш по време на тези 3 месеца? Да започнем там. Опитвам се да не разделям, нали, професионален и личен живот. Много е трудно. Ако вземем малко от по-далече, тръгвам. Представи си ти малко екстремен пример. Да, но хората ще ме разберат. Ти през деня да работиш в някаква кладница, нали, на свободното време си от организация защита на животни. И да си кажеш, аз ги разделям. Но тук съм това, след това съм нещо друго. По време на почивката, нали, в кавички, също не разделям тези неща. Това, което спирам, нямам работа, оперативната работа. Всъщност да. Я спирам. Срещи с клиенти, събития, които организирам или в които участвам. Някакви такива, точно оперативната работа, която я спирам, защото тя не ми е най-любимата сега, но тя пък е част от останалата дейност, но това, което... Ето това е интересно, да, спираш използвам лятото, да, са за неща, които не ми е останало време или и дори да си имал време, нали, през останалата част от годината, знаеш, че когато правиш много неща, си заед непрекъснато срещи, нали, ежедневието ми е доста натоварено, въпреки че през останалата част от годината се опитвам поне един или два дни от седмицата, освен събота и неделя да почивам, все пак ме доста натоварено и лятото оставям за да помисля за някои неща, за проекти, които се развиват. Защото знаеш, когато си фокусира, много по-лесно стигаш до някакви прозрения, което, нали, как да продължиш. Лятото ми трябва, буквално дори лаптопа не използвам толкова често, листи химикала. Аз обичам да си пиша някакви планове. Да кажем, лятото си правя на инвестиционната политика някакъв анализ, за да видя, нали, на къде се движат нещата, кои са следващите. Ако трябва да се правят някакви по-големи проекти, ето сега да кажем проект, който е свързан с сайта, с някакви нови неща, затова използвам лятото, освен да... Тоест тези 3 месеца включват тези неща, нали така? Включват, да. Единствено оперативната част, срещи, събития, това го няма, за да мога да съм... Нали, при мен е много важно свободата, тоест аз да решавам, когато се събудя, ето днес спах до по-късно, някой път се буждам по-рано. Нали, това ми дава усещането за... Ще те питам и за това, да знаеш. Добре, за свобода, което пък и самите идеи, самото планиране, самото развитие по-лесно се случва. Нали, когато си на хубаво място, когато си освободен от други някакви по-ежедневни неща, когато енергията ти е на по-високо ниво, тогава нещата могат да се случат по-бързо. Защо да го правя, когато е най-натоварените месеци, да кажем, са март, април, май, тогава, знаеш, по цял ден имам някакви срещи, една среща, втора среща, трябва да се готва, някакви събития непрекъснато и ние организираме, участваме в други. Нали, тогава дори да кажем и тези 2 часа аз ще мисля стратегически за следващите 20 години да си направя някакво стратегическо планиране, няма да стане. Аз не съм чак на такова извисено духовно ниво, което, нали, като там от монастир Шаолин, да кажем, аз си спирам, нали, от тук нататък аз започвам да мисля, абстрахирам се от всичко останало, опитвам се да го правя, това може би също е полезно и за работа, и за почивка, една техника по модел, мисля, съм я споделял, да се фокусира за 25 минути в нещо, което правиш, да. С една задача, почиваш 5 минути и след това продължаваш. Лятото и зимата, нали, почивката като цяло използвам за това да си изчистя малко мозъка, да си планирам някои неща, проекти, които са изостанали, да чета малко повече. Тогава обаче дори като чета по-лесно приемам информацията.
100%, той просто така наречения хард диск, тук е една идея по-изпразнен, процесора пак е една идея по-ненатоварен и респективно абсолютно всичко е на много по-високо ниво, като осъзнатост, като възприемане, всъщност, което ни помага. Имаш ли момент от тези 3 месеца, в които, т.е. не момент, а поредица от дни, в които наистина абсолютно нищо служебно не прави смисъл, нито приемно инвестиционна политика, нито да си преглеждаш някакви неща, книга, в смисъл абсолютно всичко, дали пълен букаш. Има ли някакви такива дни поредица, които планираш или само ако естествено се случат? Ако нещо естествено се случи, но не мога аз. Аз го пробвах, между другото, защото аз съм човек, който обича да експериментира. Когато вече имах възможност и като време, свободно време един месец, и като финанси, нали, да не се притеснявам, че не мога да ползвам отпуски, така нататък, и си казах, това беше преди няколко години, да, ще се опитам един месец нищо да не правя. Mm-hmm. И представи си... Колко издържа? Време. Моля? Колко издържа? По-малко от 2 седмици. Да. Лежане на плажа, на обяд, на дискотека, връщаш се, спиш, не мога. Не е за мен просто. Така че се опитвам дори когато си лежа и си почивам да чета книга, когато ми идват идеи, взел съм си химикала и тефтера, нали си записвам някакви неща. Гледам да е доста по-продуктивно. Между другото, това е една голяма тема. Много хора, ай сега да не съм крайен, нали, не знаят как да почиват, но когато имаш 2 седмици е сравнително лесно. Отиваш на море, нали, почиваш. Представи си обаче, ако идва един момент, аз работя с много хора, които искат финансова свобода. Да. И тогава вече няма да има 2 седмици в годината, които е лесно, нали, да ги схарчиш и да почиваш, а ще имаш месеци, години наред, в които трябва ти да се организираш. И тогава вече започва трудно. Защото и те като мен повечето са активни и казват на втората седмица, ами аз не издържам, какво да правя, обажда ли съм и се. Вечер, събота и неделя казват, ами добре, нали, с теб постигнахме там, работихме финансова свобода, обаче ми писна сега, какво да правя? Как отговоря на това? Започват да работят за другите. Вече почват благотворителност, това, това е такива неща. Ами да, някои си намират нещо такова. Имам съм различни клиенти, свири в оркестър. Представи си един менеджер на много високо ниво и собственик на огромен бизнес и, нали, сред поредица от срещи започна да свири в оркестър на духов инструмент, забравих кой беше. Феноменално. Феноменално. Това е нов живот. Да, и това ми харесва. Други, които са били пак в големия бизнес, започват, стартират малки проекти, които започват от начало. Казвам, добре, каква е разликата? Сега пак работиш, нали? Казвам, не, сега не работя, сега го развивам. А преди това, въпреки че бил от големите собственици, казва така, беше системата направена, че аз трябваше да съм там. Нали? Да. Имах ангажимент, не ангажимент от другите към него, а казва личен ангажимент. Аз съм поел нещо, че трябва да правя. Така че това не е много лесно и се сещам за 2 книги, които отначало бях много скептичен и сега за разговора се сетих за тях. Супер, нека да чуем. Ерни Зелински има 2 основни книги, може би има и повече, но аз 2 знам. Не знам дали ги има, може би по антикварни книжавници или някакъв електронен вариант. Едната се казва колко е хубаво да не работиш, а другата е наръчник на мързеливица за постигане на успех. Да. И бях супер скептичен и си казвам, не, това е, нали, някаква глупост, но все пак си ги взех, имаш някаква промоция. Поредната книга, в която, нали, ти показва, че можеш да си мързелив и да си супер успешен, нали? Скептицизма. Точно, да. Като, да, като тези за пасивни доходи, за финансовата свобода, да. Си казвам, ми добре, да дам шанс, взех ги просто в някаква голяма поръчка, направих тогава. И се зачетох и се оказа наистина много книги, които дават много вдъхновение, точно как да си почиваш. Не да си седиш и да си лежиш, а как да го направиш по-продуктивно. Продуктивно, определено ще обърнем внимание на тези книги и на аудиторията. Да, не си представя продуктивно някакви техники, нали, за управление на времето или нещо от сорта. По-скоро те набляга на основните неща. Да кажем, да прочетеш класиките, да се запознаеш, да кажем с някакви други произведения, които си отлагал дълго време, тъй като си заед, да създаваш контакти. Ето нещо, което през тези 3 месеца, и по принцип, но когато е в работно, нали, среда, е малко си ограничен, виждаме се ето и с теб за половин час, един час, ми идва следващата среща. Докато лятото много ми харесва, ето така, да си седна с интелигентни хора, да си поговорим не за ежедневни някакви глупости, да, политика или
футбол е интересно, нали? Но това ми е друга компания. По-скоро за хора, които може да помисли малко по-дългосрочно за нещо, което да се развие, да се помогне, да се направи някаква промяна. Независимо дали е бизнес или обществена или някаква друга. Хора да споделят техните виждания за нещата, защото аз съм човек, който не си държи на 100% на мнението, ако някой с факти ме убеди, че нещо друго е истина. Разбира се, така трябва да бъде. Да. И аз така мисля, но и обичам да говоря с такива хора, които слушат повече и споделят това, което е важно, без да те убеждават и да те карат да мислиш по техния начин. Това, че ето това е една доста продуктивна част от отпуската. Отпуската и от отпуската. Да, комуникацията. Такива хора. Да. И то, както ти каза, комуникацията в малко по-разчупен контекст, не толкова работния порядък, нали, колкото търсенето на скритите послания и в хората, и в разговорите, и новите срещи. То ние много хубав контекст дадохме в рамките буквално на 20 минути. Сега ще влезем малко повече в конкретика, okay. за да може да дадем все повече и все повече стойност на хората, от гледна точка на това какво правиш ти, какво могат те да си вземат и респективно да конструират своята почивка. Първо да ни кажеш кога си планираш датите на почивката и какъв ти е алгоритъма. Тоест, очевидно ти го загатна и може би загатваш вече някои от нещата, които ще ти задам като въпроси, но идеята е да ги отделим като микротеми. Ти имаш два вида големи почивки, лято и зима. Винаги са ти фиксирани във връзка с активността на бизнеса или всяка година ги решаваш по различен начин? Как работи? Всяка година са по едно и също време, защото горе-долу аз пробвах, между другото, и отначало знаеш, когато стартираш бизнес, не можеш да си позволиш 3 месеца да работиш с хора. И нали, продължих си, но когато видях, че повечето хора, ние сме направили някакъв график и те се отказват, казват, аз пътувам, аз се връщам, да, може да продължим. Да. И си казвам, и окей, явно така работи, нали, в нашата дейност. Така че винаги, с малко изключение, до тази година беше до 15 или до преди 2 седмици, но гледам юни, юли и август, знам, че ние сме си говорили с хора, че никой нищо не прави лятото, е хубаво да направим нещо и през лятото, но хората не са настроени за това и ще ти отнема много повече усилия да направиш събитие или нещо да направиш. Така че всяка година са фиксирани, зина, той може би някъде... Но основно е свързано с контекста на бизнеса ти, нали? Това е важно да отбележим. Точно така, да. И просто лятото хората не са настроени, въпреки че има, нали, хора и като мен, които използват лятото за по-продуктивни дейности, повечето хора са от... съм на такава класическа почивка. Да. Така че това е първото нещо. След това гледам някакви големи блокове, които са, да кажем, със семейство, ето сега сме, да кажем, може би за изборите ще се приберем на 11 юли за гласуване, защото имаше някакви проблеми с регистрация. Обичаме и на море, и на планина. Даже аз съм по-скоро на планина, ми е малко по-хубаво, особено лятото. Аз съм подобен като теб, да. Децата, те си искат морето. Да, другото, което тази година трябва да фиксираме дата, е един такъв доста добър бизнес курс ще мина, който той си е сериозен бизнес курс, но има и доста елементи на, как да кажа, на предизвикателства, на интеракции, на който според мен ще е интересно и забавно. Не е класическия с лекции по цял ден да гледаш. Това вътре в почивката ли ти е? В периода на почивката? Ами е в почивката, да. Супер. Но е за нещо, което може би не бих намерил мисля, че беше 2 седмици и 10 дни. Не бих намерил време, да, в активния период да го направя. А сега ми идва, как да кажа, доста добре. Супер е, че самите организатори са решили лятото да го направят. След това имаме няколко уикенда. Нали, обичаме да си планираме по-рано тези ангажименти. Да, дава повече спокойствие, повече яснота, може би. Яснота, спокойствие и дори чисто от финансова ефективност. Сега тази и миналата година са малко изключения, но при това си планирахме летните почивки, може би някъде декември или януари, да. Което първо ти дава яснота, цените са доста по-ниски и за почивки, и за хотели, самолети и всичко останало. Дава ти
очевидно добра мотивация, понеже вече си планирал почивките, работата върви по-добре, по-мотивиран си, това защото също, знаеш, това, че също, има малки награди по пътя. Да. Да, но на мен ето това, което ти много добре каза, яснотата. Може би съм някакъв такъв човек, който иска повече да контролира или поне илюзорен контрол да има върху нещата. Яснотата е много важна. Да си знам, че лятото, ето сега море, след това е този курс, после имаме планина, имаме там няколко уикенда, други събития, други срещи, които са свързани пак и с почивка, с бизнес. С... А между другото, нали, между това време си давам за да помисля малко повече за бъдещето. Аз винаги си правя, ето това може би е следващото, освен като блокове, кога да се случват нещата, проектите, по които да работя. Предполагам, че няма проблем да споделя едно приложение. През годината ли? Не, за почивка. И през годината, но сега говорим за почивката конкретно. Окей. Todoist се казва, предполагам, че го знаеш. Това приложение там е много добре направено, има си проекти и един голям проект е лято. Какво ще правя през лято, който се разделя на подпроекти. И сега... Как приложението, извинявай? Todoist се казва. Todoist, окей. Да. Има и безплатна версия, платената не е чак толкова скъпо. Не знам колко беше на годишна база го плащам. Има и други, но това нали, като всяко такова Todo приложение може да го използваме по всяко време. То ми е на телефона, на лаптопа, на всички устройства. И там ще определям едни проекти. Ето сега тази година пък съвсем конкретно, освен този бизнес курс, малко изостанах миналата година, се фокусирам върху други неща. Втората книга, която ще е само за инвестиции, първата беше Умни пари за, като цяло за лични финанси. Това е нещо, което се опитах да, нали, през работните месеци да го правя. Много трудно се получава. Това не е просто някаква работа. Да. Много нещо... често, с другото, хората, които пишат книги като теб, буквално нали, взимат този тип творчески отпуски, за да се фокусират върху книгите, тъй като в ежедневието е изключително трудно да се фокусираш, както ти казваш. Да, но каза се, аз свикнах, между другото, за стати, с други неща, по-кратки неща, съм свикнал да ги пиша, да не търся вдъхновение, нали? А точно определени периоди от време, да кажем понеделник, сега да ми пиша и нали, се получават нещата. При книга обаче или някакъв по-голям курс се изисква малко повече време да структурираш нещата. Другото, което е, пиша нещо, не ми хареса или по-скоро си казвам, мога да го направя по по-добър начин и да стане по-добре. Прочитам нещо ново, което пак ми променя и възгледа, или пък самия опит с инвестирането, някаква инвестиция прави нещо различно от това, което аз съм споделил вече. Така че другото нещо, което няма фиксирано време, но си отделям дни, да кажем, в които да пиша книга. Чудесно. Къща. Оставям те при книгите, за да те попитам колко заглавия прочиташ по време на почивката. И всъщност тези книги, които си оставяш за лятото, са ти планирани предварително или буквално преди почивката си подбираш кои заглавия искаш да разгледаш, да прехвърлиш, понеже ти спомена, чета, гледам да отделям повече време и така нататък. За книгите ето ще споделя, което може би ще е интересно и за хората, които ни гледат. Моя начин на четене не е от това да максимално бързо да прочета нещо. Всяко нещо, книга, чета една глава, записвам си, опитвам се да го приложа, защото повечето книги, които чета, са такива нехудожествени бизнес книги, да го приложа още веднага. Тоест, буквално да видя дали това нещо работи или не работи, правя всички вътре упражнения, където имат подобни неща. И си имам един списък, който си е текущ. Тоест, ти нямаш публикации в Инстаграм, тази година прочетох 432 книги и вече съм много умен. Не, аз просто питам хората, които... Да, които четат книгите, съм ги питал нали, как го правят. Има си техники за бързо четене, или, да кажем, ако са аудиокниги, пускаш на по-бърза скорост или нещо от сорта. Не, аз имам един списък, който си върви по големи теми. Нали, сега мога да кажа, едните са свързани с икономика, финанси, може би това, което ми е и работа, и хоби по някакъв начин. Другите свързани, психология, образование, някаква такава голяма тема, мога да кажа, бизнес тематика, нали, за управление на компания, всички там, които са свързани с тях. Нещо друго, което...
И мисля, че това са основите, така че аз там изоставам, между другото, аз си купувам повече книги и електронни, и хартиени, може би съм 20 или 30 книги назад. Да, да, обикновено става така, нали, количеството книги, които придобиваме, надвишава възможностите ни за четене, но пък е добре да имаме избор. Да, и друго нещо, което е, преди бях много такъв стриктен, като взема една книга и трябва да прочета до края, и не я оставям, докато не я прочета. Сега съм започнал няколко книги на Kindle, да кажем лесно, то помни докъде си стигнала, да, хартиените, нали, си слагаш. Така че дори това нямам някаква стриктна система, която точно книга от тези, които чета в момента, да продължа. Просто чета един час една книга, след това минавам на друга, това ми дава някакво разнообразие, прилагам нещата. Така че с книгите по-скоро си имам списък и се опитвам лято специално да чета малко повече. Но мисля, пак че не това е много практично. Много практично. Да, не казвам, хората... да, просто прочета, еди колко си книги. Не, колкото прочета, толкова. Въпрос е какво научавам, какво прилагам. Да, добре, правим един завой, ти го спомена, но въпреки това искам да го откроим и ще е готино. Колко почивки в годината имаш? Лятото я изяснихме, зимата я изяснихме, нали, горе-долу там средата на декември и част от януари. Има ли нещо друго през годината? И някой път уикенди. Ние обичаме сега, с последната година заради пандемията и дъщеря беше малка, не сме пътували чак толкова много. Опитваме се поне веднъж в месеца, петък, събота и неделя или през седмицата. Това много обичам през седмицата, която няма чак толкова много хора. Да, да. Защото знаеш, петък, събота и неделя доста хора има, не ми харесва шума, предпочитам да е малко по спокойно, така че когато имаме възможност, отиваме някакви уикенди в България. Като на тези почивки, ето спа частта, спа хотели, това също не е... Там пък друго физическа такава почивка получаваш от сауни, нали, други парни бани и така нататък. Те определено си има, нали, физиологични промени в тялото, което влияят върху цялата активност на тялото, оросяване на мозъка, кръвообращение, нали, това са все неща, които очевидно са доказани още от римско време. И е готино също така, радвам се, че го споделяш. Лятото, да, имам малко повече време за някакви спортни активности, не съм много фен на фитнеса да ходя, но пък пролета, лятото доста повече тичам, гледам всеки ден, може би през ден, по 4-5 км. Ето сега знам, че ти играеш тенис доста. Тази година играл съм преди 5-6 години, може би последно, в университета. Тренирах много усилено, обаче като завърших и някакси така се откъснах и не можах, нали, да... Просто не му беше времето тогава, така че тази година мисля да отида да играя. Аз започнах на 36, така че, нали, аз също не го определям като рамка, както ти казваш за книгите, трябва да прочета хикс книги. Аз не го определям, че на 36 е късно да почна да играя тенис. Аз съм доволен, целта ми е да играя, както казвам, следващите 50 години. Т.е. аз играя в момента в посока да се науча да играя правилен тенис с по-малко контузии, а не просто да ходя да блъскам. Това е много важно. Наистина, защото аз също съм бил такъв, че, нали, дай ми ракета там и топка и аз почвам да играя, всякакво ще го уча, аз искам да ми харесва, не да е нещо задължително. Да. Има го и това ментално, нали, ограничение, но има правилен и може би неправилен начин. Аз не обичам да използвам правилно и неправилно, но има добри практики, които да нямаш толкова контузии, не да играеш... На всяка цена да ходиш, да пиеш, да играеш в точки, да пиеш, и така нататък. Да, това е вече, хубаво е да имаш спортен хъс, ако се занимаваш с това, но ако го правиш за удоволствие, нали, по-добре е да се научи как да стане, за да можеш да имаш после избор. Как точно играеш, какво да правиш. Да, да. И аз в повечето неща съм любител повече на дългите маратони, тъй като ги приемам като по-устойчиви модели, отколкото някакви къси спринтове. Разбира се, нали, късия спринт го приемам като деня, т.е. да свърша максимума за деня, но пък в контекст на 3, на 5, на 10 години се опитвам да уча за себе си максимално да освоявам търпението, тъй като знам, че накрая зад търпението обикновено има много по-качествени резултати, отколкото тези бързи спринтове днес, утре, днес и по-утре като пеперутки, нали, да скачаме от свят на свят и постоянно да си сменяме мнението.
Да, но повечето хора нямат, не знам, времето или това да помислят малко по-дългосрочно, а не ден за ден. Между другото, при тебе също важи финансовото планиране, е доста дълъг маратон. Ами не само финансовото, да погледнеш малко по-далеч. Ето ти, както казваш, къде ще си след 5 години, след 10, след 20 години. Това дори не си го... Мисля, обикновено дългосрочните цели доста ги подценяваме. А надценяваме краткосрочни. Т.е. за една година искам да се научим да играем тенис, да прочетем 500 книги, научим език. Аз съм имал също такива цели, което е абсолютно безмислено. Но подценяваме това, което може да постигнем за 5 или за 10 години и да се върнем на темата. Всъщност би трябвало да имаме най-много сила и най-много стойност като човешки същества. Да, аз винаги казвам, върнете се 10 години назад, през 2011 година, вижте къде сте били тогава и къде сте сега. Ето, това е добра техника, да. Да, ретроспекция. За 10 години аз постигнах толкова неща, които изобщо не съм си мислил, че мога да стана. Супер. И когато ми е изчистило съзнанието лятото, това ми дава възможност дори един час, не повече от това море, един час да отделиш на, при мен да работи тишината, при някаква може да е някаква музика, да помислиш къде искаш да си след 5, 10, 15, 20 години. Този въпрос, какво искаш, е наистина много труден, аз си го задавам непрекъснато. Какво искам от финансовата част, семейство, взаимоотношения, работа, нали, развитие, личностно развитие. Да. Определено един от ключовите моменти на днескашния ни разговор, къде искаш да бъдеш след 5, 10, 15 години. Ами да, и това е време подходящо, защото иначе, както ти казваш, ако мислим на парче от днес за утре, ето сега ще си починем, след това ще се върнем на работа, пак на бързи обороти, после пак бързо починаме. Нещо, което и е... Някакси се губи голямата картинка и трудно може да сглобим целия пъзъл. Именно, именно. Разбирам тези хора, защото наистина ти, когато си много зает, си казваш, аз си го заслужих, независимо дали отиваш един ден на мол в уикенда или отиваш две седмици. Добре, казваш, аз си го заслужих. Искаш за максимално кратко време да превърнеш това, което си изкарал в пари или там стрес, да го превърнеш в щастие. Това щастие не ти дава тази дългосрочна визия, защото ти след това ще продължиш по същия начин. Затова щастието продължава да бъде една от най-сложните теми, които се комуникират някога по проста причина, че никой никога не е дал рамка, форма, цвят, мирис и така нататък. Има, между другото, има такива, аз менеджер правя такова за България изследване, което е индекс на щастието, на което му интересно може да погледне какви компоненти има. Като основните компоненти са разделени на две. Тези, които са по-материалните. Да кажем, ако имаш някакъв по-висок доход, нали, твоя коефициент на щастие е малко по-висок. Другите са по-скоро нематериални, като подкрепа от приятели, роднини, насърчаване. Нали, нещо, това е емоционалната част на щастието. Емоционалната част. И двете правят заедно, нали, общия коефициент на щастие. Нещо обаче, което прочетох... една книга, която е доста интересна, мога да я препоръчам. Казва се «Психология на забогатяването». Тя е по принцип свързана с пари, нали, финанси, но има доста психология. Има много изследвания, които показват, нали, и стига до някакви изводи. Един от изводите, който беше там, е, че и съм съгласен, или поне го обмислям в момента, че имаш, когато имаш повече контрол върху твоето време, твоето щастие е малко по-голямо. И, 1000%. Да, 1000%. Правят изследвания, щатите 50-те години и сега хората в момента са много по-богати. Дори с инфлацията и когато дали, преизчислим доходите, в момента са 3 или 4 пъти по-богати, но този коефициент на щастие е много по-нисък. Защото тогава са имали много повече контрол върху своето време, докато сега заради устройствата, които непрекъснато, нали, имаме чувство, че не може да контролираме живота и времето. Аз за себе си вярвам, че контрола генерално увеличава коефициента на щастие. Имам пред не само контрола на времето ми, колко свободно време имам, но по принцип, нали, защото аз няма как да контролирам средата около мен, но мога да контролирам своите реакции спрямо средата, своето място в средата, своето поведение. И по този начин, нали, включително даже в един момент то става като игра и дори мога да приема, че аз контролирам и времето, т.е. метеорологичната обстановка като игра, защото всъщност очевидно няма как да я контролирам,
но пък винаги спрямо дъжда мога да се чувствам окей и спрямо жегата мога да се чувствам окей, което, нали, неминуемо дига коефициента. Да. Примера, който ще ти дам, когато работех, най-омразното време беше когато вали. Аз съм се изступал с костюм, вратовръзка и някаква локва стъпваш, да, или да, някой те изпръсква, нали? И целия си мокър и сега чуеш, ти си някаква оперативка или важна среща, какво ще правиш, нали, чудиш се. Сега не ми пук. Сега дори да е лошо време, даже най-обичам лошото време. Излизам някой път, ето така гледам през прозореца, излизам, когато вали дъжд, и се разхождам с чадър, да, защото знам, да, че ще се прибера, нали ще изкъпя или контрол. Да, контрол. Контрол, да, ето това го има. Ето за това става просто, защото това имах преди, ти виж как правилно хвана метафората с времето. Да. Защото... Така че контрол. Това е може би важната част и ако пак излезе малко извън разговора, трите моите важни цели са финансова свобода, за да имаш средствата да правиш нещо, което искаш, в определени рамки. Аз рамките не ги приемам като някакво ограничение, по-скоро свобода в тези рамки да оперираш. Винаги имаш рамки. Независимо дали от семейство, общество, нрави или така нататък, закони също, но да имаш свободата. Другото е географската свобода, т.е. да можеш да го правиш, ето сега да се виждаме с теб от морето, от планината, от някакво друго място. Да. И времевата свобода, което до сега говорихме, да го правиш, когато ти прецениш. Тоест, един ден аз съм човек, който страва рано и мога да свърша много неща в 6-7-8 часа, в 4-5 след обяда, може би не чак толкова. Така че тези три вида свобода са много важни. Топ 3 компонента, супер, супер, супер. Да. Ти много хубаво ми напипа следващата тема за ставането на рано. Това, което исках да те питам, пак влизайки в конкретика, за да дадем повече стойност на хората, променяш ли режима си по време на тези периоди на почивка? Или по-рано ставане, по-късно ставане, или по-късно лягане, или вечер 2-3 чаши повече, бира, лузо и така нататък, нали, което неминуемо се отразява пък на енергията на другия ден. Как го управляваш това нещо? Нали, малко да отпусне и душичката, защото някой ще казва, тия бати работите тук. Да, абсолютно. Аз съм съгласен, че ние, нали, както може би хората, които, нали, се занимават здравословно, хранене, фитнес и така нататък, има един ден, в който може да ядеш каквото си искаш, някакъв cheating day, да направиш, за да знаеш, че все пак постигаш някакви победи и се вървиш в правилната посока. Генерално аз не мога да си изпълня режима, тъй като аз ставам обикновено 6 часа, лятото може би 6.15, 20, 6.30, дори да искам да го променя, не мога. Нали? Когато се настрои един биологичен часовник, много е трудно да си го промениш. Добре, тогава да започнеш. Да, защото те винаги казват, че функцията на сутринта е функция на вечерта. Тоест, ако промениш вечерта, примерно пак казвам, вечеря, малко повече алкохол и така нататък, тя пак сутринта не може да се променя. Пак ставаш. Пак ще стане в 6 часа, просто ще ми е много гадно изобщо. Целият ми ден ще е доста кофти. Гледам да си лягам наистина 10.30 максимум. Така свикнахме и в семейството като цяло, нали, 10.30. Никога не съм бил, да кажем, ето, за разлика от брат ми. От сега се спомням някакви случки като дете. Той много гледаше, дори през нощта играеше на компютри там, като дойдоха. Аз винаги съм си лягал, да кажем, 10-10.30, никога не съм лягал късно и съм сега като, нали, по-млад, позволяваш си да отиваш на дискотека, на клуб, нали, да, съм лягал винаги, просто съм по-работоспособен и по-добре се чувствам. Да, това да, си има някаква причина, не, че просто искам да ставам рано. Не съм фен на, може би, ставането в 5 часа, пробвал съм го, сега всеки трябва да се настрои според собствените си, как да кажа, според тялото си, защото и с възрастта, колкото си активен, колкото си енергичен, нали, то си иска своето. Иска си съня, е изключително важна част от енергия. Съня е много важен, аз съм го пренебрегнал, преди това и си казах, няма проблем, ето ти как кажеш, да пия 2 чаши повече, да си легна малко по-късно, стана по-рано. Но дори да си имаш 8 часа, когато това го разместваш, тялото го усеща. И да, с възрастта не става по-лесно и по-добре. Така много, че пак ставам по същото много ти време. Благодаря за искрения отговор на това, тъй като е наистина конкретика, касае стои не като човек и беше изключително важно в контекста на почивката да го разгледаме, тъй като ти знаеш, че не случайно е лафа прибирам се, за да си почина от почивката, защото всъщност почивката става едно натоварване на тялото с храна, алкохол, малко сън и така нататък.
И затова е важно да го обсъдим като тема. Това е интересно, да. Връщам се да си почина почивката. Да. Ти много добре формулира до сега. Нали, не съм се замислил, почиваш се от почивката, именно поради стреса на тялото. Точно, точно това е идеята. На слънце по цял ден, да кажем, ако си на море, нали, вечер до късно, след това спиш повече, правиш някакви промени и точно това го натоварва. Тоест, все повече се обединяваме с тебе около идеята, че почивката трябва да бъде в синхрон с, като цяло с цялата ни година, а не да бъде тотално обратното, защото видиш ли е почивка и да се размажем и после... Да, да, няма лошо. Всеки сам си преценява какво да направи. Просто това е моят начин. Да се чувствам добре. Нали? В края на краща всички искаме да сме щастливи, да се чувстваме добре и това нещо. По-скоро ми се иска да сме полезни на хората, които, както и мен, са ми мислили за странно, как така работиш. Или, ето аз ще ти дам пример. Преди години правихме. Това е, трябва да го възобновим, интересно ми се струва. Ергенски седмици или ергенска седмица, отиваме с кума ми, приема някъде, планина обикновено, и той, нали, аз пиша някакви неща или отговарям, или пиша някаква статия или някакъв имейл бюлетин и казва, ти сега дори тук работиш, казвам, аз не го приемам, на мен ми е дошло сега, интересно ми е, нали, чул съм някаква идея, ти си ми разказвал някаква история, нали, и искам да я запиша. Това не го приемам като някаква работа, която работя. Така че към всички тези хора, които са ги приемали за странни, нали, както ти казваш, някои от Facebook контактите мислят за мен и казват, ами сега остави го, не работи. Това, между другото, го изпълнявам и много рядко си изкушавам да ползвам социални мрежи. Може би сутрин интересно някакъв въпрос да пусна за начина на мислене. Но гледам да ги ограничавам, защото това е губене на време. Отначало си казах, ами аз работя, нали? Дали социалните мрежи ми помагат за работата, което реално не е така. Когато човек се запознае малко повече как работи алгоритъма, гледа от филми като... че социалната мрежа се казваше... Социалната мрежа, да. Така ли се казваше? Да. Когато видиш как работят алгоритмите, по доста интересен начин беше направено, нали, когато човек се откъсне и веднага му пускат някакво стори или някакъв пост на близък приятел или бившо гадже или нещо такова и веднага те зарубите, ти почваш пак да скролваш. Да. Нали, това наистина е губене на време и го виждам и ето това, ако трябва да дадем нещо. Не си мислете, че работите в социалната мрежа, защото вие бизнес там нямате, вие сте под наем. Всеки един момент могат да променят алгоритмите, а пък ако говорим като потребители, нали, да си мислиш, че нали, сега съм почивка, скролвам си и гледам някакви неща. За една-две седмици може да го правите, ако трябва да го правите повече. Накрая аз съм си казвал, аз се чувствам тъп. Нали? Защото даже няма и осъзнатост, това са автоматизирани рефлекси в някакъв момент, нали, скролвам. Това, да, фирмите, аз не вярвам в конспирации, знаеш, но това е чисто бизнес логиката на тези социални мрежи, просто да си там. И от време на време... Конспирация, това е наука, нали, те ползват изключително много консултации на тема психология и въобще поведенческо мислене, всичко, така че те са абсолютно реални неща. Но това, което е много интересно, аз преди преданието питах дали искаш въпросите, ти ми каза не, за да стане по-готино, по-импровизирано, обаче някакси нещата, които отваряш, винаги касаят следващия ми въпрос като тема. Това е чиста случайност. И не знам как го усещаш, но много интересно беше случката с кумъти, който казва, че добре, да ние сега сме на почивка, тук е ергенска и така нататък, ти пък сега ще работиш. И всъщност следващия ми въпрос е точно насочен на тема комуникация. Как да комуникират хората с близки, с семейство и така нататък, че искат по време на почивката да пипнат това-онова, просто защото аз имам удоволствието все повече и все повече да разговарям с хора, които не приемат работата си като работа, а да я приемат като страст, както ти започна в началото на предаването, и то няма как да не ти се пипа нещо. Нали, в смисъл, все нещо искаш да пипнеш. Обаче, нали, това е дългоочакваната почивка, там половинка, деца и така нататък.
как работи комуникацията? Можеш ли да дадеш някакви практики, нещо работещо при теб, че предварително е изкомуникирано, че сутринта примерно имаш право да си поглеждаш някакви неща. Какъв е твоя поглед на тази тема? Защото никой не иска да си ядоса жената, респективно мъжа. Абсолютно. Въпреки, че си обича работата, обича си и семейството. Но да. Трудно е да се комуникира и нали, отначало въпрос е да има разбиране в едно семейство. Преди съпругата ми не ме разбираше чак толкова много, тъй като нали, тя си работи на работа от 9 до 5, за нея почивката е свещена, отиваме и тези всичките неща, за които говорим, трябва да ги направим. Много е трудно и на децата да кажеш, ами сега татко ще направи или какво си, пък после ще ходим на басейн или ще ходим на плаж. И затова е хубаво от начало да създадем някакви правила. Да. Сега може би думата правила не е много точна и не се харесва на много хора, но все пак да, както кажеш, да изкомуникираме какво е. Сега Ади, съпругата ми започва да разбира, тъй като и тя започва такава странична дейност, сега е по майчинство втората година, и разбира, че някой път е окей ти да помислиш за това, което правиш, започва и тя да се настройва. Тя, между другото, още преди раждането на Ема каза, на мен ми трябваха няколко месеца, просто да се настроя на твоята вълна, че не е почивка и работа да са отделени. Т.е. професионален личен живот, а нещата са свързани. Каза, това не беше най-трудно. Да, и при мен също така беше най-трудно. Така че, ако има едно разбиране, дори да не сте на абсолютно една вълна, има разбиране, че човек е окей да пипа някои неща. Нали, някои казват професионално изкривяване, отиваш някъде на почивка и гледаш нова сграда, се продават апартаменти, ето при теб и кажеш, ами дай да видим сега какви са цените, защо се продават. Нали, при мен също влизам в някакъв магазин или нещо се говори, или пък някаква идея ми идва, защото когато ти идват идеи, е добре да ги запишеш, нали, за да ги забравиш. Така че това професионално изкривяване, кофтия термина, е хубаво да разкажеш на близките. С децата е най-трудно. Сега, кари вече на 7 години, тя разбира. Окей, а сега сме на басейн, сега се прибираме, или когато сме на басейна, тате нещо пише, след това ще дойде. Нали, опитвам се времето, което е с тях, да е много фокусиран. Тоест, когато съм с тях, наистина съм с тях. Не, да. Както повечето хора, нали, аз съм с тях, ама върша нещо друго. Ама и телефона си гледам и това. И телефона си гледам. Да. Много лошо впечатление направи последните два дни. Нали, сядат семейство, децата искат някакво внимание, мъжа си гледа на телефона, жена му също пак си гледа нещо на телефона. Да. Опитвам се времето наистина да е фокусирано. Тоест, две ключови думи от това, което виждам. Първо е комуникация, смисъл наистина да комуникираме активно с половинката и в семейството. И второ е фокус. Когато съм с тях, наистина съм с тях. Да, това се опитвам. Аз не казвам, че съм някакъв, който непрекъснато го постига и съм някакъв... Търсения ефект е този. Да, но търсения ефект е този да разкажем кое е важно за всеки. Ние се опитваме с децата ни най-вече да казваме, нали, кои са важните неща, кое е... Какво... Или, как да кажа, по-големите неща, не конкретиката, да, нали, че да. Е важно да има правила, че е важно сега да не закачваме. Отначало беше странно, нали? Тата е работила вкъщи и сега ние не трябва да влизаме или нещо друго да правим, но да, мисля, да. Че започват да разбират. Ето и Кари вече си прави някакви там в TikTok клипчета и казва, тата сега 2 минути не идвай, защото аз си правя едно клипче. Да. Така че вече всички се настроиваме на тази вълна. Супер. И си фиксираме за деня, да кажем, ето сега ще сме на плаж. Трябва да има план. Не знам, може би това и от жена ми идва и от Кари вече свикна. Нали, какъв е плана? Тя пък Кари иска много да знае какъв е плана. Сега ставаме, отиваме на басейн, после на морето, вечеряме или къде си, или какво си. Да. И това не го приемам като, ето сега може би пак е, че по време на отпуска трябва да всичко да е айде не хаотично, но такова... Интуитивно, фото дойде автентично. Да, ето това сега ни се прави, прави ми се нещо друго. За мен това да си планирам не е ограничение. Не е ограничение. Не е нещо, което си казвам, това ме ограничава и сега аз искам на другото заведение, по-готино ми изглежда, ние сме решили на това. Няма проблем, ще отидам на другото. Нали.
Да, да, да. Тук вече наистина рамката, в която трябва да планираш и там, където си гъвкав, но нали, определено е важно, тъй като хаоса пък, дори по време на почивка, също може да бъде виновник за умората, която се натрупа след това. И във връзка с тази въпросна умора, преминавам нататък вече лека по лека, ориентирайки се към финал. Началото и края. Как да влезем плавно в почивката в началото и как да приключим така, че след края на почивката да не сме утре депресирани, да се преберем и да мразим всичко, всеки и целия си живот буквално. Това е много интересно. Да, той има доста такива материали, книги, изследвания, нали, как плавно да го направим. И обикновено правим точно обратното. До вчера сме работили, сме се натоварвали, следващия ден отиваме на море и всичко е да. Дали, от първия ден. След това се прибирам обикновено хората, за да използват времето, се прибират в неделя късно и след това в понеделник се наравя. Понеделник е утра стрес. И това води абсолютно до утре стрес и не мисля, че основната идея да си починеш е направена. Да. Нямам някакви точни нали, неща, но гледам наистина да стане по плавен начин. Да не, защото имаме малко повече време. Може би от там не е казано, ето сега Кари завършва училище нали, и отивам. Има да. Някакви дни да видим, да се подготвим. Нали, когато трябва да има някакви буфери преди и след. Нали, дори, както да. Казваш, ти имаш повече време. Хората нямат толкова време, но да се го приложат към собствения контекст. Може би, но пак да се работи върху буфери. Ами да, ако имаш две седмици, да кажем, можеш да си оставиш, поне по един ден преди и един ден след, нали, за да се заземиш малко. Не знам дали е... Аз има на една от работите пътувах много често. Много често, представи си, 6 месеца годината почти не спирах. Аз не знаех неделя вечерта, къде ще съм в понеделник. Да, бал, да. Казва, летиш някъде за Атина или за Букурещ или за... И... Тогава трябва да имаш наистина един ден между пътувания и между ангажименти, просто за да се заземиш, се прибереш вкъщи, да си видиш нали, това спокойствие, подредените неща. И мен да. Специално много ме заземява. Това ми дава нали, спокойствие и енергия пък след това да продължа следващото да. Нещо. Защото, е, тези това казват моят дом е моята крепост, защото там са нашите си неща, нашата подредба, нашата структура. Да, и ето това е, не знам дали много хора го осъзнават, това да си видиш, да си спиш в леглото, да кажем, или да си видиш подредените неща, или ти да си подредиш нещо, те заземява и след това вече може да направиш следващото нещо, следващата почивка, следващата ангажимент, нещо следващо, но нещо познато. Ето, може би сега сещам, че е нещо познато и затова думът е нашата. Защото е нещо познато. Да, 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 определено. Тони, минавам към последния въпрос. Добре. Който е част от темата ни за почивка и после няколко близ въпроси, които са малко по-общи. Но дори на шега, дори на сериозно, ако трябва да погледнем твоята роля като човек, който помага на хората да планират финансите си, ако някой твой клиент дойде при тебе и вместо да му направиш финансов план, поиска да му направиш план на почивката му, имаш ли някаква идея, в смисъл, знам, че е супер изкривен въпрос и е супер импровизиран, но имаш ли някаква идея как би изглеждал плана му? Сутринта ставаш така, четеш ли, почиваш ли, вечерта кога лягаш, имаш ли някаква идея какъв план ще му направиш? Не, аз и за финансовия план нямам никаква идея. Когато човек дойде при мен и иска да работим по неговия финансов план, няма никаква идея какъв кое ще му е финансов план. Да. Затова една от силните техники е задаването на въпроси и слушане. Обичаш ли да четеш, как си представяш, кое ти дава енергия, как си отпочиваш. Нали, и тогава заедно, винаги нали, го правим заедно. Независимо дали е план за почивка или финансов план, аз не съм от хората, които дават готови решения. Казвам, ами това при мен работи, най-вероятно и при теб ще работи. Дори да сме братя-близнаци и да в една и съща среда сме израснали, да имаме еднакви интереси, хората са различни. Така че за всеки човек нещата са различни и няма никаква идея. Ако трябва да всеки да си направи един самоанализ и за да си направи такъв план, да се запита какво му дава енергия, как истински си почива, кога е последния път, когато е забравил, че тече времето, т.е. се унесъл тотално.
Браво. Кое му дава мотивация? Знаех си, че ще дадеш много качествен отговор. Знаех си. Това са важните въпроси, когато си ги зададем. Отговорите са в нас. Коучинга, между другото, аз минах една програма и тя много ми помогна. Не станах такъв лайф коуч да казвам на хората как да живеят, нали, както повечето хора си мислят. Ме научи да задаваш силни и качествени въпроси. И отговорите са в нас. Те не са някъде във въздуха, някой ти даде готово решение. Това, с което започнахме, отговори си и сам ще намериш. А второто нещо, защото много хора не знаят това. Окей, не знаеш кое ти дава енергия, ами той и това, и другото. Аз съм фен на тест драйв. Така. Последните години пробвай. Ето, ако искаш да кажем, да живееш на село или някаква в планината, много хора имат тази мечта, включително и ние. Казвам, ако не си сигурен, пробвай. Пробвай да отидеш, не мисли, къща сега е лесно, има доста изоставени села и не само, нали? Пробвай за 15 дни, за месец, замисли неплатен отпуск, виж как се чувстваш. И тогава, когато съм давал такъв акъл на хората, връщат се и са два типа хората. И те казват, супер, много ми хареса, сега съм още по-мотивиран да го постигна. Други те казват, не, това не е за мен. Там нямаш интернет, няма телефон, няма магазина на един километър. Това не е за мен, аз съм си градско чедо, да кажем, да, и това не го искам. Така че ти, когато направиш този тест в един умален вариант да постигнеш твоята цел, това ще ти даде или ще откаже, което е окей, няма нужда да се трудиш години наред, за да постигнеш, или ще ти даде още по-голяма мотивация, за да го постигнеш. И тогава вече мисълта преминава в емоции, чувства, а те са много силен мотиватор. Чудесно, чудесно като за завършък. Тони, много ти благодаря. Мисля, че давахме много, много обширна картинка на тема почивка. Убеден бях, да, много дълбочина, много стойност. Убеден съм, че ще има много хора, които ще си вземат конкретни тактики, практики. Разбира се, ако има някакви въпроси, ще следим за конкретен казус, който има някои от слушателите в подкаст платформите или респективно в YouTube или Facebook или Instagram, LinkedIn, насякъде знаете, публикуваме тези предавания. Аз преминавам към 13-ти рунд, като ти си късметлията, човекът, който за пръв път след 3 години ще отговаря на нова порция въпроси в 13-ти рунд. 3 години не сме променяли въпросите, сега правим промяна и аз започвам с тях. Моля? Сега сте ги променили? Да, част от тях стоят като първия, който е изключително качествен и затова искаме да продължаваме с него, но нататък ще видиш. Минавам към първия въпрос. Коя книга препоръчваш, която ти е повлияла най-много? Задавали сме ти го вече, но все пак. Може би две. Първата, добре, която е в... Не съм единствения, може би богат татко, беден татко. Различен начин на мислене. Днес правих видео за нея. Да. Супер, супер. Така че това е, може би, едната книга от бизнес гледна точка влиянието. Втората влиянието. Книга, която страшно ми е повлияла. За последната, аз я вече споменах, психология на забогатяването, дайте шанс, въпреки заглавието. Нали, има много качествени неща, която може би обединяват тези пък двете книги. По някакъв начин тя е издадена на български съвсем наскоро, така че това са трите книги, не е само една, която ми точно те кара да се замислиш. Сега за повлияване със сигурност, но те кара да се замислиш, което за мен пък означава, че качествена книга ни е направила някаква промяна в мисленето. Въпрос номер две. Кой е най-лошият съвет, който си чувал в индустрията, в която ти работиш и се развиваш? Най-лошите съвети е тези, които дават готови решения. Тоест, казваш, това е за всяка индустрия важи. Направи това и това, без да се съобразиш с положението на човека, с неговите разбирания, с това, което той иска. И така правиш много лоша мечешка услуга, защото взимаш отговорността от човека и прехвърляш върху себе си. Той вече не е отговорен, казвам и този ми каза да си купя този ход. Да. Ти ми каза. И дори да е добър или лош съвета, няма значение. Това е грешен и това се опитваме, защото ние имаме отговорност като родители да на нашите деца да тези умни или по-глупави съвети да ги предадем. Кари, никога не сме казвали
направи това. Даваш избор и той носи отговорност да го направи. Номер 3. Каква информация използваш, за да обогатяваш себе си по пътя напред? Информация, освен от книгите. Книгите ми харесват, защото те са разгледани една тема в абсолютна дълбочина. Защото аз знам като автор, че съм страшно много време, буквално с години съм събирал тази информация и месеци, за да напиша, за да структурирам. Така че за мен книгите са много ценни. Ако някой си мисли, че книгите са само сухи, непрактични неща, не съм съгласен. Другото, което ми дава информация, са анализите, независимо в каква сфера. Независимо дали е икономика, политика, т.е. да не са ежедневни новини. Нещо се е случило. Няма значение от една точка на месеца или на полугодието, на годината. Това е някакъв шум. Така че ако хората се интересуват от информация, по-скоро да виждат конкретна сфера. Да. Конкретна сфера, анализ, който някой човек, който е в нея, я е анализирал в дълбочина. Това е ценно, това не е толкова ежедневните неща, които се случват. Номер 4. Какво ново проучваш в момента или е предизвикало интереса ти, за което задълбаваш? Ти знаеш, една от сферите, в които искам доста да задълбавя, са имотите. Ти ми беше изпратил материали, почти съм ги приключил, доста полезни, много ценно. Нещата, които правите, същелявам. Също ги гледам, малко изоставям с епизодите, но мисля да наваксам сега лятото. Ето, това е много важно. Да. Така че това е едната... Имоти. Добре. Имотите, инвестиране в имоти, различни варианти за инвестиране в имоти. Това е една тема, която мисля да задълбая. Другите с... ги развивам, защото нали, двете области важни, в които професионални, може би, в които лично аз инвестирам, са бизнеса, акциите и от другата страна вече са имотите, които мислят те първа да започвам и да влизам все по-надълбоко. Пети въпрос. Ако трябва да препоръчаш на някой как да изхарчи 100 лева с най-голяма възвръщаемост, какво би препоръчал? Да ги инвестира. Сега много лесно се каже дай ги за курс или дай ги за книга. Реалният опит учи най-много. Инвестирайте ги в акции. Дори да ги загубите, малко е вероятно загубите всичките, опита, който ще натрупате, ще е много ценен, ще е с най-голяма възвръщаемост. Абсолютно ви гарантира, независимо какво се случи. Чудесно. Номер 6. Какво искаш да пише на надгробната ти плоча? Аз шегувах. Това е... като пиша мейли, между другото, мейла използвам Zoho и той е такъв черен квадрат с червено и кари, казвам и тате непрекъснато или в Facebook или в този черния квадрат и нещо пише. И аз се на етапи казвам, еми сигурно над гробната ми почва пише човека, който отговаряш на всички мейли. Това е интересно. Но е не, надявам се да не го пише това. Не знам, човека, който помогна на много хора живеят по-добре. Може би това ми е... Супер, супер. Ти имаш една такава цел, която е нали, като част от слогана на твоя бизнес, че искаш да помогнеш на 1 милион българи. Да, и това не е случайно 1 милион, да. Това са 15% на населението България, които да предадат нататък. Нали? Скоро и на TEDx говорих за тази тема. Това за мен е много важно и такива каузи да повече хора да се... как да кажа, за да променим. Видяхме, че не е трудно да променим ситуацията в някаква сфера или дори в цяла държава. Примера, който даваме е Естония. Може, който ни слуша сега да проучи как се развила Естония държава от нашата черга. Нали, започнали са финансово образование, сега са на едно от първите места по този критерий, като цяло образованието заедно с такива страни, като Финландия. След това са развили икономиката, електронно правителство, нали? Не е чак толкова сложно и може да се направи. Много добре. И стандартно последния въпрос, как да се свържат с теб нашите зрители и слушатели? Контактите са ми абсолютно публични на сайта smartmoney.bg, има имейл, предпочитам, тъй като такава асинхронна комуникация, мога да получа имейл, да си прочита, да обмисля. Да върна отговор, чета си всичките имейли, отговарям на всички имейли. Очевидно, както става ясно. Да. Абсолютно, това ми е една от
нещата, които правя, защото всеки имейл и всеки човек, който иска да свърже, е важен, да му дадеш някаква насока или нещо да споделиш. Телефона също е на сайта, включен не съм го изключил, както говорих, нали, дори по време на почивката. Така че контактите са навсякъде, човек, който иска малко по-бавно отговаря, може би, лятото има някакво известно забавяне. Хората трябва да имат търпение, както и коментирахме с теб, за големите неща. Точно така. Тони, много ти благодаря. Още веднъж уникално. Взехте даже малко повече от обещаното време. За финал бих искал да те помоля да ми асистира за една томбола, която трябва да изтеглим. Добре. За един от нашите последни гости. Това беше доцент доктор Даниела Илиева. Тя предостави книги от нейния тираж и днес ще изтеглим първата порция, които са 5 на брой. Книгата се казва «Комуникация на време и на място». Изключително качествена книга, която става просто точно за комуникация, тъй като, както коментирахме с теб, в ежедневието ни всичко е комуникация, с клиенти, с семейството, с децата и така нататък. Изключително богат и практик, и теоретик, научен работник, както става ясно, и така един от качествените NLP специалисти. Ще те помоля да изтеглиш от 1 до 28 5 цифрички, за да знаем къде отиват първите 5 книги като порции. Добре, да ги разпределим на равни интервали 3. Добре. 8. Така. 15. 23. Така, и 27. 3. Даниела Бояджиева. Номер 8. Ивайло Славов. Номер 15. Ламбри Йовков. Надявам се да е Ламбри или Ламбри, да не бъркам името. Номер 23. Невен Пенев. И номер 27. Мими Веселинова. Ето, показвам на камерата кръгчетата, които са оградени. Някой, ако иска да влезе в детайли, да пусне пауза. Така че имаме 5 първи печеливши, които печелят книгата. Нашият екип ще се свържа с тях, за да се оговорят точно как да го получат. И аз използвам случая и по-скоро привилегията, като домакин на предаването, да дам още един подарък на тази книга на един от нашите последователи, от изключително качествен човек, с изключително голям принос и в нашето общество, говоря на Щеляни Георги, и въобще като цяло, като човек, като професионалист. Това е Анелия Стефанова, на която също ще изпратим една книга допълнително, тъй като тя също се беше включила в томболата, но интересното беше, че тя се беше включила като коментар не с аз, а с откъде мога да си закупя книгата. Така че тя също знае един друг контекст, в който кармата работи, понеже тя даде изключително много преди няколко седмици. В момента ситуацията се получава така, че получава книгата автоматично безплатно. Тоест, 5 човека от ръката на Тони, един човек от моята ръка, имаме 6 печеливши днес, което е страхотно. Тони, още веднъж много ти благодаря за енергията, която ни даде, и изключително важно за това, че можеш сега да си със семейството си и реши да бъдеш с нас. Оценявам го, сърдечни благодарности. Пожелавам изключително приятно изкарване на почивката, а пък ползотворен период на творческата почивка тези 3 месеца. Благодаря ти. Благодаря и за поканата и надявам се наистина да е било полезно това и всеки си е взел поне една частичка от това, което говорихме. Прекрасно беше, прекрасно беше. И другото, което беше изключително важно, е, че с Тони си говорим повече като Тони човекът, тъй като до сега винаги с тези сме си говорили на тема финанси, сега имахме различен контекст и смятам, че се получи много добре и хората ще искат да надникнат зад завесите всъщност. Какво прави Тони по време на почивка? Пожелавам успех, Тони, всичко добро. Благодаря, успехи на вас, чао. Чао, чао.